Имаше толкова обещания за златна топка, но нека видим как се провали Пато. На 17 блесна за Интернационал, а на 18 вече беше част от един от най-плашещите отбори на Милан някога. На тази крехка възраст бразилецът бе заобиколен от имена като Сейдорф, като Бекъм или Кака, който впрочем точно беше спечелил златната топка. Вкарва и онзи легендарен гол срещу Барселона едва в 24-та секунда. На 18 той покори Милан, целият свят си казваше: ето го новият Роналдо. Но тялото му отказа. Мускул след мускул, травма след травма. Постоянно се връщаше, но никога не беше същият. След това Челси, Китай, Виареал. И постепенно пламъкът на един от най-талантливите нападатели, може би в историята, бавно угасна. За още такива футболни съдби последвайте ни тук, а в коментарите може да напишете за кой играч искате да направим клип.